Доктор Атанас Мангаров, директор на детската инфекциозна болница в София при нас в студиото. Добре дошли, доктор Мангаров. Добре. Да започнем с последните данни, които имаме. Официално за 5 заразени деца, всъщност 4 деца и една жена, съобщават от Министерството на здравеопазването. Вероятно обаче това ще се променя със всеки час, нали така? И това е силно заразно заболяване и като се появи огнище, като възникне огнище, всички, които плъзват. Всички не са имунизирани, да, или не са карали морбили, ще го изкарат. Един след друг. Какви са случаите при вас? За колко настанени при души става въпрос? При нас има два случая, които са едно дете на 3 години, една жена на 30 няколко години и двамата са с морбили, истинско, не имунизирани. Като цяло, в огромната част от случаите морбили протича като едно... Като една шарка. Да, не точно настинка, но кашлица, температура, общо на разположение, обрив, нали, зачервени очи. Нищо особено, нали, но в една малка част от случаите, всъщност не много малка, нещата могат да тръгнат на криво и да се стигне до летален изход. Смъртността при морбили е 1 на 1000. Което е доста. Което е доста, да. Изключително сериозно заболяване. Какво обясняват обаче хората настанени при вас, пациентите? 37-годишната жена, вероятно, не е попадала по това време в този календар. Спомня си, че преди години, мисля, че не беше толкова строго изискването за това да се поставят. Тези бяха по-строги, нали? Така ли? Не знам защо не е имунизирана тя, нали? Но просто има... Винаги има хора, които не са имунизирани. Въпреки огромните усилия, които се положиха след голямата епидемия през 2009-2010 и част от 2011 година. Нали, но ето това дете, което е при нас на 3 години, не е имунизирано, майката е така преценила. Какво казва майка? Ами така преценила. Казва така преценила? Да, ваксината е задължителна, безплатна. А сега но... какво съжалява ли за това решение, което взема? Може би. Или не личи? Може би. Има ли друго дете семейството? Има друго дете, което е имунизирано. И какво каза тя? Как така едното е имунизирано, другото не е? Явно получава просветление. А то е по-малко другото дете? Другото е по-голямо. А по-голямо? Значи първо го имунизира, второто пропуска. Явно се включва там. В модата, в общото течение. В момента е много шик да не си имунизираш децата. Просто това е така... И да се правиш разговор между... Така... Да, знаем. Ние не от вчера правим тези теми. Факт е, че привържениците на това да не се поставят ваксини са изключително много. Знаете ли последното обяснение днес, което чух, например, какво беше? Че вече медицината била много напреднала и няма никакъв смисъл да се слагат подобни ваксини, защото ако ти се случи да се разболееш, много бързо ще те излекуват. Отговорете, моля ви, на това. Това е глупост. Значи, ваксините се правят за заболявания, за които или няма лечение и при които може да се стигне до лош изход, или за такива заболявания, които са тежки, продължителни и изкарват човек от строя за много дълго време. Тоест, това е медицинско средство. Ваксините са лекарствени средства, които се използват за предпазване от заболяване, то от такива заболявания, за които просто не е измислено нещо друго. Тоест, всички тези твърдения, че в момента е много напреднала медицината и ако ни се случи да хванем дребна едра, шарка и всичко това, срещу което са ваксините, не е сигурно, че ще ни излекуват. Не е сигурно. Като едрата и дребната шарка, общо взето са пелика хари. Нали? Има ваксини за менингити. Нали? Аз много обичам да лекувам менингити, но защото съм от другата страна. Ако съм от неправилната страна, няма да ми е никак приятно. Защо? Кажете за последствията. Между другото, дайте да разгърнем малко по-дълбоко темата. Може пък някой да вземе да се оплаши и да отиде и да се вакцинира. Не да се оплаши, просто... Как не да се оплаши? Защо говорите не да се оплаши? Като самия вие казахте, че това става едно огнище и ще пламнем всички. Какъв е смисъл? Болести, от които се е умирало преди 100 години, сега може да не се умира, да продължаваме да ги развъждаме. Само при епидемията в Македония, която е от малко повече от месец насам, са умрели 3 деца. Така, че просто... За един месец три жертви. При тази епидемия те имаха
когато започна епидемията, тяхното Министерство на здравеопазването установи, че по документи имат 15 000 деца, които не са имунизирани, и отправиха призив да ги имунизират. В отговор на това се имунизираха 300 деца. От 15 000, да. 300. Останалите продължават да вярват, продължават че... да си вярват. Те са смели, силни. Както и ние. Ние сме същите. Добре, де, ама откъде и защо трябваше да се стигне до такава ситуация? Не може ли по някакъв начин държавата да задължи личните лекари? Или нали, няма нищо задължително? Ясно, сега демокрация, няма как да ни задължават и ние си знаем какво си правим с децата. Има права на човека, има, нали, ако... си мъж и кажеш, че си жена, може да ходиш в женската туалетна. Въпросът обаче, че доколкото разбрахме, личните лекари у нас често лъжат и казват и отчитат, че са поставили подобни ваксини. В крайна сметка се оказва, че такива не са поставени. Това вече би трябвало да се счита за престъпление или не? Личните лекари са изправени пред един проблем, че просто те не са в състояние да накарат някой родител, който не иска да имунизира детето си. Добре, да тогава да не отчитат, че са го вакцинирали. Да, но когато не отчита, него го преследват от здравната каса, нарушава му се изпълнението на задачите, които има да решават. Това е за едните, които просто го правят, защото са притиснати, защото нямат възможност да накарат тези хора. А има други, които просто се изживяват като спасители в ръща, нали, които едва ли не спасяват добрите деца от лошите ваксини. И от тия, които им ги правят. И го правят с самочувствие. Дайте да кажем обаче на родителите какви са възможните осложнения следствие на това заболяване и всъщност колко много години по-късно те могат да се проявят. Тъй като някои си казват, ами аз го карах, нищо ми няма. Там... малко пъпки ми излязаха, имах температура, но свърши. Това е в 999 случая от 1000. Нали? Но осложненията тук могат да бъдат в хода на самото заболяване, които са причинени от самия вирус. Може да се засегне белия дроб, може да се засегне мозъка. Като поради това, че става дума за вирусна инфекция, при нея антибиотиците не работят. Могат да се получат непосредствено след заболяването, могат да се получат вторични бактериални осложнения, най-често белодробни, поради това, че вируса на морбили силно потиска имунната система и човек става податлив на всевъзможни вторични инфекции. Което колко време може да продължи, тъй като аз срещнах, че в крайна сметка и 10 години по-късно. Това става, това за което говорим, става в рамките на няколко седмици след заболяването. А иначе при една част от случаите, един на няколко стотин, вируса на морбили остава в латентно състояние, в скрито състояние в мозъка и след 15-20 години може да се получи това, което се нарича по-остър склерозиращ паненцефалит, което е смъртоносно заболяване. Мозъка става на гъба и човек загива. Това колко време? Това може да стане 15-20 години след прекарано морбили. Обаче ние се вярваме, че медицината е много напреднала и ще ни излекува. Да. Няма никакъв смисъл да слагаме никакви ваксини, защото това е само една шарка. Да. Но това е много истинско заболяване и не случайно се дига толкова шум около него. Пак ще повторя, в огромната част от случаите морбили е общо взето нищо и половина. Но в една малка част от случаите, в едно на 1000, може да се стигне до летален изход. Да кажем, че едно на 1000 не е никак малка никак част. Не е малко, да. Никак да. Малка. Откъде са хората, които са дошли при вас, за да може все пак да бъдем в помощ на тези райони, в които вероятно има в момента подобно огнище, за да могат хората пък там да реагират и да се вакцинират. Нали така? Да. Да. Ами, да. Добре. Да се накараме малко. Да. Вредно е. Не, за момента всичките случаи са от Разлог и околностите. Което е близо до Македония. Което е близо до Македония. И най-вероятно там има туристи, има хора, които са на почивка там и вероятно, пък и тези
райони. Те са всъщност едно и също, си общуват и имат много тесни контакти. Да кажем какво съобщават от Министерството на здравеопазването днес, че са издирени 145 души, които са били контактни с заболелите, само 5, те ги дават официално 5, само 5 лица, 145 контактни. Мисля, се надявам всички те да са с ваксини. Еми, да. А до там го докарахме, че да се молим, дано хора, другите имат ваксина, за да може аз като нямам да не се разболея. Еми, за съжаление, ние все още не можем да разберем, че всички сме свързани и това, което всеки прави, се отразява на околните. И когато някой върши глупости, това рекушира върху всички. Кажете обаче за какъв инкубационен период говорим, за да може в крайна сметка тези, които са били в контакт, тези, които така са ходили насам-натам и знаят, че нямат ваксина, да знаят за какви симптоми да следят, в рамките на колко време и всъщност ако са били в подобни райони, които са близо до границата, ако сега си сложат ваксина, това ще им помогне ли да не се разболеят? Ако са попаднали в инкубационния период? Това би могло да помогне. Максималният инкубационен срок при морбили е до 3 седмици. Между 2 и 3 седмици. И ако да кажем, човек не е сигурен дали е вакциниран и ако знае, че детето му не е вакцинирано, най-доброто, което може да направи за момента, е да отиде и да го вакцинира. Защото дори и да е заразен, съществува възможност ваксината да изпревари естественото заболяване. А пък ако това не се случи, прилагането на ваксината по никакъв начин няма да утежни хода на самото заболяване. Тоест, за момента, нали, на место да седат и да чакат, по-добре, ако има деца или възрастни, които не са вакцинирани, просто да отидат и да се вакцинират. И то колкото може по-бързо, защото всяко намаляване, всяко отлагане намалява шанса ваксината да предпази от инфекцията. Да може, да. Инфекцията. Колко да по-рано се сложи, естествено, толкова по-голям шанс има да предпази. И още малко трябва да изплашим, обаче. Затова кажете, болните по какъв начин така се третират в инфекциозната болница. Ясно е, че щом е в инфекциозна, никой не може да припари до тях. Така че нека да знаят майките колко време няма да се видят децата, ако влязат в болница. Те са с майки. Те са там с майки при нас. А при вас с майки? Да. Добре, ще ги просто лечението няма нещо особено, то е симптоматично. Тоест, правят се опити да се облегчават симптомите на заболяването, доколкото ги има. Евентуално, ако възникнат вторични бактериални усложнения, може да се използват антибиотици, но това става по-късно. Става някъде след втората, след седмица, края, 7, 8, 10 ден, нали, ако се стигне до такива усложнения, иначе другото е просто лежат и чакат да им мине. Това са самоограничаващи се заболявания. Като нямат никакво право да общуват с други хора. Така ограничени са, както се казва. Нямат право да излизат. Ами на теория нямат, нали, но сега както чувам, че тия от... Не, то няма как. Все пак това е болница, не е затвор, нали. Пък те бягат и от затворите, така че... Нали, но сега чувам, че тия от Разлог, част от децата ще бъдат докарани в София. Това е безумие, защото просто ще се разпространи и тук. Тоест не искате още пациенти, които... Най-добре е да си стоят там, където са. И в Разлог има болница, и в Благоевград има болница. Нали, те са все пак болници, не са санаториуми. И би трябвало да си поемат грижата за тия деца. Mm-hmm. Да. Така или иначе, там е пропуска да се сложат ваксини. Лечението на тия неща не е кой знае какво нещо. Сега ще почнем да се разделяме на това кой откъде и ако може да не плъзва, след като преди това толкова години подред обяснявахме, че в крайна сметка ваксината предпазва всички, не само теб самия. Добре, нямате надежда от това, че той е разговор или който и да е разговор, ще промени нагласата на някоя модерна майка, че трябва да предпази детето си от ваксината? Не, за съжаление, там в този район, всички, които нямат антитела, т.е. всички, които не са вакцинирани, ще се изпоразболеят. А те пък се движат из цяла България? И ако те почнат да се движат, нали, защото все пак това са курортни селища, нали,
със сигурност може да очакваме продължение. Можем да очакваме продължение или в какъв брой и така при какъв брой заболели се обявява епидемия? Сега, по данни на Министерството, вакциналното покритие е над 95%. Но сега ще види... Сега ще види точно дали е истина, дали 95% от населението всъщност е вакцинирано. Добре, благодаря ви, беше полезен разговор. Още веднъж казваме, че абсолютно умишлено се опитахме да оплашим родителите и тези, които нямат вакцини, за да може по някакъв начин да се ограничи. Не да ги плашим, просто нека да бъдат разумни. Да. Дано. Доктор Атанас Мангаров на гости в студиото. Това бяха и темите, които избрахме за вас днес. Хубава вечер!